Кирилл. Бепчо. Митинч. Бебо. Бебечко. Все будет зима. Бепчо. Бепчо, исправись маму, да видим ранечки. Пойдем, маме тело. Майте, че тут маните? А, то не видно, че тут зле. Кучка урала. Не, мисля, че удрен от кола. Бепчо, си бъде си мама. Ела, ами не, зависи. Бебе, ела мам. Какво скоро е било бито или нещо хапано, не знам. Чо-чо. Марата може да се съм разраснали. Те са от другата страна, бе. Или поне от твоите снимки са от другата страна. Мисия, ела пе, мам. Бебочко, си бъде си мама да те гусне. Ма? Чо-чо, маничък. Добри ти хора обичат. Бебко, дай мама да види лапчето. Дай черници, не бой се, мама, не бой се. Мечи, мечи. Ох! Па тя ли е? Да, тя е стара, между другото. И тя може и да е сестра. Тя е сляпа, между другото. Тя не вижда, да, тя не вижда така, че... Абе, вижда май малко. Не, Миско... не вижда. Какво мой момиче? Тя е също много възрастна. Много е стара. Да. Тя май... много прилича на сестричка на кучето от пред вашия блок. Браво на момичето, браво, мам. А раните са по-добре. По-добре са. Ме, тя, да, тя по-добре. Движи се, бяга. Чакай, мами. Чакай, мама, сега ще купи папа, не си даде на момичето да папа за си ни хапчите. Еда, маменци, да. Еда, чао, чао. Здравей, ми то се вижда. Еда, мамуска. Еда, чао. Имаше кремеш от долу. Здравей, бебе. Дай, мама, да я гусни. Си даде си мама да те гусни. Дай, чао, чао. Браво. Браво. Пуханко, я мама да види раницките. Идваш с мама ли мисля? По-повърхностни, смисъл, не са толкова страшни. Не са. Що е панал поричка? Мами, не мога. Мами, на крутушка си ти, браво, Миси, браво. На, мама, Миска, на, мачоча, Миси, малко си стипка, мама. Малко стипка, знам, маменци. Ама само това имаме сега, мама. Само това имаме. Лъжите, лъжичка, маничка. Другата козинка. Чистичка ли? Чистичка ли е другата козинка? Моята козинка е чистичка на жъжето. Само тук има ранички жъжето. Какво ги има жъжето? Тия ранички? На жъженци. Мама, жъжка послъжка. Мама, жъжка послъжка. Жъжанка. Жъжанка, послъжка. Жъжано. Иди, мамо, ще отива. Чакай, Жушка. Жузич. Сложи ме на ранички. Жузичка. Тук си нацапаш, мамо, раничките. Сега нацапаш, меченци. Жуженци. Котушко. Жушко. Жушка, но. Кути на мамо старото кученци. Жузичка? Жузичка? Сурби ли, мам? Има бубички там. О, плянка. Защо би мама на раничката легна? Защо би жуженци на раничката, мам? О, жузичка. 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 Чакай, мама, да махнем тая козинка, да видим сега тук. Чакай, мами, че не бойся, Жучи, не бойся, Слънце. Жучка, на, мама.
It's not that it's not possible she to have some skin conditions, but because there is no any smell, and this one's an only particular one, I think that she has been hit by a car or something. She's very, very old. Really old. Nice girl. There is some fungi, but the ones on the other side, no, it's been also a wound here, I think. But she's calm. You know, if she's in pain when she walks, she doesn't walk properly. But it could be because of arthritis or old traumas as well. This is lovely. Vezuska? Vezusko? There is a cyst on this leg. There is another one. Could be also tumors, I don't know. Сосичка. Сосичка. Ай, дизичка. Ай, мама. Без зуба, без зуба, ну, мака, значит. Без зуба, он красивый. Сега да, но не очень. После 2 этажа какой-то ползет, а там на вакансии ползет.